Здравейте, приятели! Наморен съм, защото това клипче го снимам вече за четвърти път. Даже за пети, защото преди малко го снимах, но осъзнах, че съм се обола някъде. И сега крака ме боли ужасно много, но ще го снимам. Виж, питах ви дали искате да снимам в Roblox Steel Brain Rot или 99 нощи в гората. Вие избрахте Steel Brain Rot. Първо ще ви покажа какви Brain Rot имам в истинската Steel Brain Rot и после ще играя на някоя друга игра в Steel Brain Rot, която е някаква по-лесна за мен, защото ще видите какви тъпи Brain Rot имам. Тогава ще го кача точно на 3 юни сряда. И да знаете, че ще ми говори, защото гледам Twin Телепати Баница Челендж. Малко съм се го пуснал. И вънка вали дъжд. Да. Да. Не мога да си такова. То е ясно. Имам Фрил Камело Митик за 2к на секунда. Имам Strawberry Flamin Jelly Legendary 1,1к на секунда. Имам Шеф Крак Бракадабра Legendary 600 на секунда. Имам Рино Тостерино Митик 2,1к на секунда. Имам Glorable Frutodrilo Legendary 750 на секунда. Имам също така и Бомбардиро Крокодило Митик за 2,5к на секунда. Май ще се краде, Уй, някой е крал. Той е 35, има много яки брейнроти, но ще опитам да открадна от него нещо, но не съм сигурна дали ще открадна нещо, защото не съм сигурна дали ще мога да ги открадна нещо. От този малък легло. Много ме дразни, като кажа някой легло. И ми трябва за Ребърт, Фрил Камело и орангутини ананасини, да. Орангутини ананасини, точно. Малко, отпреди ме боли и си го сложих между краката, за да... Иначе не говоря напразно. Много ме заби. И казвате, ако искате да направя някакво клипче, примерно, примерно да направя някакво клипче, и да знаете, че последното ми... После ще направя клипче, ще спомена в последната част на това клипче какви са ми всичките игри в
това в този телефон, разбира се, защото аз имам още един много. Той е щепен. Точно така. Нито едно от тези неща не се е зародило в България. В България аз съм си приел, че това си цяла българска. Точно на мен идеята за това видео ми дойде от факта, че четох коментари на нашата лютеница. Колко хубаво направите нещо българско, има ли по-българско нещо от лютеницата? След това се замислих, че нито един от продуктите, които използвам в лютеницата, не е всъщност зароден в България. Той не произлиза от България. И нека да напишем пак стил... да, чакай преди, когато без да исках, не го бях включила това приложение, което ми направи да мога да го направя. Играх ето това, като ми хареса много, даже направих един ребърт, но сега ще ви какво се прави изобщо въобще на това. Но ако не сте го играли. Да. Да, и на може митка, легендари, от легендари нагоре на може да митка. И за ребърт ми трябва са мини спайдерини. Локет драс от много интересните. Едно цяло и 10 на секунда легендари. Please the game. Втори ребърт. Да, и кажете как искате да ви говоря на братлета, на какво? Когато настъпиш капан, просто искаш. Да, има и подаръци, които те съм ги отворил, но... имаме епик нещо. Да, тук за колко ни играеш. Аз съм играла за един ден само и... Дори са били подарени на испанската инфанта, като цвете имат такъв трябва ми 500, които просто ще изчакам. Представете ли си? Моля ви, скажете къде има какво. Аз ви казах какъв трябва да бъде. Аз на само викам томат като месо. Да, трябва да е като месо, като го разрежеш, кое трябва да си представете да прокърви. Все едно си е разрязан, такова трябва да е. Ако знаете къде някъде поне да е близо около София, защото няма да си е 200 км. Вие си поръчаме. Много ви се моля. Ще ви спомена в видео. Така. Индонезия. Браво, че използва тази била в
домати там хората не потребяват много. Да не кажем изобщо само в европейските им кухни. Браво, да. Много добре. Сега има. Следващия ми въпрос е излиза аз е един от най-вкусните, но не е най-съвършен. Най-съвършен за мен е бананът, защото той няма нужда да го миеш, няма нужда да го береш с някакъв уред. Просто взимаш и белиш. No. Индонезия, съкровище мое, защото най-ранните отклонени банани са открити в Папуа Нова Гвинея. Днешните каведиш банани, това е сорт каведиш, са създадени едва през 19 век. Бананите се ядят без семена. Аз не знаеш какво вчера четох, че бананите са от семейството на ягодите. Така ли? Да, това, на което растат най-големите вчерашни растат, не е дърво. Вижте, хора, искаме да ви забавляваме и същевременно научаваме и ние нещо ново. Един банан цял не е. Ако обаче научавате факти по любопитен начин ви харесва, абонирайте се, защото не сме близо да имейл, знаеш. Искам бутон там да го сменим. Нали знаете, че като направим 1 милион абонати, Не, ще направим 5000 за минути. Но ако този път ми кажеш, че съм записвал, че те запича и ще кача в интернет. Трябва да записвам. Ако не записвам, така, не може. Не, братле. Никой няма да ми взима моето брейн роти, разбира се. Моето брейн роти, ако някой си вземе... Не, казвам, защото ще ме блокират. Ще ме блокират канала. Сутя. Какви са озеле? Не, сега. Откъде? Рождижа? Чушката. Как? Кое? Така, чушка или пипер? Пишете го в коментарите. Книжовно знаете, че е пипер. Така, какви са ти варианти? Искам да ви попитам, според вас, стойте, си спомня, защото аз все така, такова, кокошката или яйцето е създадено първо. И сега ще ви кажа моето според мен. Питайте ме, ще се представя, че ме питате кое е създадено първо, кокошката или яйцето. Аз ви казвам яйцето. И вие ми питате, а яйцето откъде е създадено? От кокошката. Аз отговарям. Това е кафия. Прави Анди от Анди Студио на Геймер. Анди. А защо Анди Студио? Трябва да Анди Студио. Анди Студио. Къде е Дани? Дани Студиото.
Примерно може. Анди, дай стой. Но и това. Но, защо Анди стой? Като Анди Plays Games и не геймер. Защо Анди Plays Games, а защо канала на Дани не е геймер, не е включено неговото. Защото не геймер. Имам 4000 въртлеци! Добре, казвам Мексико. Не, значи е Мексико. Мексико не. Чушките са опетимени. Ети ми са тези чушки опетимени преди над 6000 години. Конкретна родина, Централна и момента Америка. След това бързо се разпространява в Европа. Ние вече съм направила, знаете. Добре, толкова мога издържа на тази скапана игра, но айде от мен да мине. Ще играя по него, направя един ребърт. Защото ако направя два ребърта, ще трябва да стига до 10 часа на телефона, за да обработвам видеото, за да го кача в интернет, за да видя дали ще пак ще му трябва утре също да го правя, защото сигурно днес ще го кача и вече не ми се занимава, повярвайте. От Златна Добруджа. Точно така. Верен отговор. Това е. Така, откъде произхожда пшеницата? А. Територията на днешен САЩ, на днешни САЩ, територията на днешен Китай или от Близкия изток. Така наречения плодороден държави. Ничува се въобще пшеница. Пшеницата е още нещо, като никога не съм знала, защото ние се имаме Китай. Аз добре, няма ли ще те производ в България? Имате вънка. Конкретно в България не може да се каже. Това казва Близки изток, може да е Ирак, може да е Иран, може да е земите на днешна Палестина. Само 200 944. Не трябва. Не помня. Добре. Не знам какво ми казвам. Той е
И най-накрая мога да ти опена, но няма, защото това ще е за другото видео, ако има такава. Но просто база, искам да си наклея базата. И просто да направя един новарен се, който прави, не знам защо така. И имам нула. Но като направите ето тук и кажете Open, имаме Epic, което е и пари, което е 5 милиона. Пак ми трябва това. Буквално ми трябва това. Няма да го. Казвам ви всичките ми и които имам. И казвам чао на това. Много ви се спи, но няма нищо. Ако съм станала рано, явно. Да стана 21 000. И минаваме към това. Имаме модерн Warships. Какво съм аз? Имаме Prison Escape Journey, което това е ти си затворник, който трябва да избягаш с тунел от затвора. Имаме Oritical Strike. Това е това е игра, която трябва да стреляш по други хора, нали? И имаме два отбора. Нали, трябва да се стреляте, който отбор победи, той изпечели. Да. Имаме Роуз, който е, трябва да направиш стрелките. Примерно има куче и трябва да направиш стрелките, като да не остане нито една. Имаме My Hotel, който трябва да управляваш хотел. Hitball 2, тук трябва да играеш на футбол, но само двама човека. Имам The Baby in Yellow, това е дете, което трябва да си дете гледачка на дете в жълто. Имаме Gardenska пъс, това е... Имаш лабиринт, който трябва да излезеш. Има Nut Sorn, който даже не знам какво се прави, не съм такова. Съм го пипала, успокояващи пъзели с думи. Това е просто, има пъзели. Океан Доминацион. Имаш една риба, която е в океана. В океана плуват много риби. А в океана, нали, има... Тя е голяма, примерно 150 такива, а другите са 250. Какво ще избереш? Да ги ядеш или да ядеш по-малката от тях, която е 50? Ще трябва да избереш 50-те, защото другата ще те изяднали. Само да сега да видя къде. Аха, ето. Имаме момент на лотария Тото. Това мама го изтеглила, защото има са еднакви акаунти навсякъде. Имаме Mad Out 2, което трябва да караш кола. Имаме Ski Maps for Minecraft P, което е изтрагаш и Minecraft P, играеш на нея с ето този Nature Pack. Не помня как беше думата. Zen World. Примерно пише къща, но са разменени буквите и трябва да намериш да направиш думата къща. Real Car Driving. Тук пак трябва да караш кола. My Supermarket Journey. Ти си продавач. Ти си собственик на супермаркет и трябва да го оправиш, да добавяш нова стока и това.
има дае, който трябва да правиш различни дрехи, къс панталони, гащи, къси гащи, нали, панталони, блузи, тениски, всичко, което се сетите облекло. Имаме Красман, който е като Майнкрафт. Да, Майнкрафт си е, но просто е с различно име. Имаме Грани. В Грани това е като баба, която те гони из къщата си, а ти трябва да избягаш, като имаш 3 опита за избягване. Единия е през вратата, която е заключена и трябва да намериш ключовете. Втория е през паяка, който също те гони през бабата, но можеш да изключиш бабата и да си играеш само с паяка. Имаме кола, която може да избягаш, и тези са, но колата трябва и колата и да намериш ключовете нужни за там. Като има много различни ключове в много чекмеджета. Първо е за книгата, за да отидеш при паяка и много различни такива изходи. Cat Games, това е събираш котки от улицата, да не са бездомни. Къп Солвър, примерно не можеш да си наредиш купчето, което е триъгълно. Тук в това правиш, примерно, на първото ти е червено, синьо-зелено, на другата страна ти е синьо-зелено, синьо-червено, на другата страна ти е бял-червено, жълто-зелено, примерно. Имаме Май Анджела, това е Анджела, помагаш на Анджела. Просто имаме Том Френдс, много приятели. На Том Jigsaw Капус. Това просто е пъзел. Това, представете си лаптоп или компютър. На първата страна, там където ти излизат неща и гледаш неща, там имаш, как да го кажа? Имаш много по-добре да пепи. Тя оправила ли се? Не напълно, трудно говори, ама е по-добре. Вера ли? Да, сега се обърля. Ама не сега те викам да ти дам да говори, трудно говори, като говори и как не мога да... Тя отишла ли е в болница? Е ходила, они си преписали много лекарства, сега ги пие малко по-добре. Да. Добре, Ние и казахме много поздрави от теб. Да. Айде, чао. Извинете, приятели, просто малко тате дойде, защото Лена ми е в болница и... Да. Имаме което е, представете си, лаптоп или компютър. Първата страна, там където ти изписват нещата и ги гледаш, това е блокът ти, който си избрал. Пример, играете на Майнкрафт блокове. Той е избрал стъкло, ти си избрал дърт. И имате много други блокове, като камък, много други блокове, и който познае първи на другия блок, той печели. И след това имаме Тил Пъш, който е подобна на тази игра. Имаме Нумпус, което е примерно играете с 1, 2, 3 и 4. Имате един блок празен, другите блоковете са ви празни и трябва да ги наредите 1, 2, 3, 4. Точно така. Имаме, ето тази игра не мога да ви обясня, просто ще ви кажа, че е логическа за ума. Имаме Bedwars Light, което е много яка игра и... Да, яка игра просто, който имаме 4 отбора, всеки отбор е по 5 играчи, така да го кажа, 5 съотборника има. Ти си, примерно, имаш още 4 съотборника. И всеки отбор е ето така, с 5 човека. Вътре играят и имат легла. Пример, ако на всички са счупени леглата, този отбор, който стане първи с не по 0, ако другите отбори са с точно 0, 0 и 0, ти печелиш и цветовете са жълто, синьо, червено
жълто, синьо, зелено жълто, синьо, червено и зелено. Така, след това имаме Tab Gallery, което е подобна на тази с чертите. Просто трябва да, примерно, имате куче и трябва да махнеш ето тези блокчета. Имаме Party Craft, който е много интересно. Представете си на Варна и това е точно като Варна, но може да играеш на телефон Варна. Нали, примерно, извинете, че така, имаме Ламар, Айта, Логър, който не съм я играла и за това не мога да ти кажа, просто я видях от Анди Студио и вече я играя, нали? Нали, даже не съм я играла, просто съм си я инсталирала. Имаме Roblox, имаме Mills, което е като шах, ама не точно шах. Имаме Knight Hit, което забиваш ножове в една дъска. Имаме Paper U2, което примерно ти дава някаква карта на България и ти трябва да я направиш цялата и така трябва да отключиш цяла планета. Имаме Scary Teacher 3D, трябва да избягаш, примерно, аз съм играла на тази игра и общо взето в нея се прави. Ти си едно дете, което трябва да попречиш на приятелката си или баба си да отиде, примерно, на парти или на рождения си ден. Да си направи рождения ден хубаво. И, примерно, аз играх, трябва да изсредеш роклята, за да не отиде на това. За да не отиде на парти или на баба си, примерно. Имаме Судоку Майстор, знаете какво е Судоку, имаме Bubble Shooter, което има много цветове и ти трябва да оцелиш точно на този цвят, който ти е показал топчето. Имаме Block Blast, имаме Wall, имаме и Snake, който си трябва да станеш най-голямата змия и да не умираш, като 100% ще умреш. И имаме две още игри, имаме Тока Бока, ето я, имаме и Minecraft, имаме и One Block for Minecraft. И ето тези са ми игрите. Видеото стана 33, така че чао, приятели, до когато направя това клип.